Сериалът достига до вас с подкрепата на Ричмарт. До сега в лъжливи Рими. Христо, прегледът на майка ти не мина много добре. Добре, какво мога да направя? Мисля си хвана някой бълъче. Толкова вместо мене. Как се струва? Трябва малко помощ. Моят бизнес. Ама... Ще изкараш много добре пари, брат. И ще помогнеш на вашата. Аре, давай трилата и да бегам. Усещате страх, че имам факти неоспорими. Дори да са последните от мен, няма да чуете лъжливи Рими. Кажете ми сега как започнахте тази успешна група? Почнахме преди 5 години. Толкова ли станаха, брат? 2012 беше, записахме първата си песен от тях. У вас ли? Да, у нас бяхме направили едно звукозаписно студио. Там стояхме с часове и не само. Записваме песен, аз имах и танцова школа тогава. Студиото все още го имам. Записваме песен, правим хореография, поставяме пред хора и така. Добре де, а според вас защо чак сега изгрявате? Какво ни ви е достигало? Слушаше се чао. Рапа нямаше, пари, ние се разделихме пътищата и така. Ага, тогава сте се разделили и сега решихте отново да се съберете, така ли? Ами, музиката ни събра. Решихме да запишем едно ново парче. То пък взе, че стана хит. Дай му, мамо. Всички слушайте Дай му, мамо. Парчето ви Дай му, мамо наистина е уникално. Отскоро даже е номер 1 в БГ класациите. Кажете ми кой написа текста. Първо да благодарим на нашия продуцент. Утре ще кажа на всички мои съученици, че сте давали по телевизията. Още е рано, още е рано. Тихо. Кажете ми сега на къде. Ами сега в момента работим по няколко нови проекта. Работим и по албум. Защо не каза да се обадим на съседите, да гледат телевизия? Другия път обещавам, че другия път ще се обадим. 100% вашите фенове, които гледат и Успяхте. Чак пък успели. Имаме още какво да постигаме. Това е само началото. Благодарим. Това е най-важната част. Да, разбира се, За финал. Искам да благодаря на майка ми за това, че беше до мен във всички трудни моменти, за да сбъдна своите мечти. Искам да благодаря и на сестра ми. Обичам ви и ви целувам. И аз обичам и целувам всички наши фенки. Ами, много е хубаво. Обичам ви. Може ли другия път, като участваш в телевизията, да ме вземеш мен? И мен. Ще попитам първо и тогава. Но първо трябва да направим няколко песни. Трябва и преди това и албума. Много рядко. Като цяло и продуцента. Какво да кажа продуцента? Всичко стъпка по стъпка. Ама вие много случихте този път на продуцент. Да го поздравиш. И ние сме много доволни, мамо. Много сме доволни. Бати, може ли като тръгнете на участие да дойдете и в училище? Може ли това, може ли онова? И стига да може. Всичко може. Батко ти всичко може. Ще да забравя. Продуцента ни даде пари в аванс. Стига. Да, и аз съм ви взел по един подарък. Подарък? Да. Не трябваше да харчиш пари, как? Ами, късно е вече. Ти, нали искаше таблет? Да! Таблет? Вече го имаш! Наистина ли? Да.
моето момиче. Много благодаря. Радвам се, щастлива. А ти, мамо? Подготвил съм за теб един подарък. Изобщо не е необходимо. Нямам нужда от нищо. Ето, това е едно палто от Мекс, за да може моята майка За мен? да прекрасно. Служи го да го видим. Направо е правилно като за теб. О, каква мекичко. Марти, айде направи една снимка. Зеле. Маруля! Браво! 5 точки. Какво става, бе, брат? Как е, бе? Здравей! Какво? Супер е! Аха! Ето това е от последната... Това зарини ли? Айде, ме газар! Какво е това? Дай! Добре, момче! Браво, бе! Много... Да знаеш, че вече падържиха в играта. Ви, брат! Повече пари за теб, повече пари за мен! Така е. Твой човек много щастлив от това, което много е доволен от стокса. Аха! Майка ти как е, бе? Майка ми е много щастлива от самото интервю. Сериозно ли? Да. Не се хвана са, няма проблем. Няма никакъв проблем, човек въобще не се усети. Абе, брат, на здраве тогава по този случай да ти е жива и здрава, а? На здраве за майката ми! На здраве! Браво! Може да те попитам нещо? Извинявам се, може да те попитам нещо? Да. Да те попитам нещо? Да. Запознавате ли се? Я се запозная с това момиче, бе, брат. Здравей! Как е парчето, добре ли? Здравейте! Парчето как е? Много яко парче, човек. Може да те попитам да направим още няколко песни, защото майка ми ги очаква след интервюто. Песни ли? Да. Брат, няма проблем. Само пишеш текста и всичко окей, нали? Айде сме, обаче на мен ще ми трябва една услуга. Добре. Айде с мен да ти кажа. Ела. Добре. Айде на друго място съм лясък. Добре. Брат, сега, виж какво правим. Решил съм да пуснем отново студиото да работи. Правим фирмата на твое име. И аз все едно вземам пари оттам. Окей? За мен някакъв риск има ли? Абе, лут ли си, бе, брат? Правим то управител на фирмата и всичко окей. Няма проблеми, дай да пим, здраве. Пи. С данъчните? Абе, брат, сега ми даде пари. Плащаме на всичко е наред. Правим ли го? Да, много. Ей това искам да чуя, момче. Давай да отиваме при другите. Ох, как огладня. Братле, с Лора съм решил, тя е много добра. Пък преподава на някакви малки неща. Викам, дай да я вземем в студиото, Супер човек. Нали? Да. Ей, това искам да чуя. Сякаш всеки ден е ледено. Да живея на Малдивите. Имам толкова пари, как да храня рибите. Идвам от расата на сивите. Много скоро с моите индивиди ще са видите. Аднам вици си познаш. Да бе брат, не паля хаш. Моите хора не са траш. Арабското мира ми... Много топките. О, баща ми, добро утро. Какво добро утро? Ти знаеш ли колко е часа, а? Не. О, какво е това? Комило. Тук купон е имало, а? Айде, чак, купон. Малко събиране с приятели. Малко. Да. Малко? Да, малко. Да. Типично събиране на безработни младежи, които спят до 12 на обяд. Баща ми, аз не съм безработен. Така ли? И коя е тази работа, ако можеш да ми обясниш, дето започва след обяд? Не знаеш, че и областният е тук?
Какво е това Стояне? От приятелите. С нощи. Баща ми, ти... Какво? Малко не ти ли се струва, че съм пораснал да ме следиш като някаква кука си станала, бе? Моето момче, на твоята възраст имах сериозна работа, пари, дете и жена, но не като тази. Ти затова ли така заглеждаш? Я стига, дай! Я ми кажи, на тези години в днешно време, кой се жени точно? И като става въпрос за пари и за работа, там онова уиски. Ма ние вече го изпихме, ама 200 лева. Ти на моите години пил ли си такова? И да попитам все пак, с какво поддържаш този висок стандарт? След като ти не ми помагаш, явно се оправям сам. Изкарвам си, работя си. Работиш. Интересно. Доколкото си спомням, доскоро беше в отпуска, а преди това напусна. Баща ми, имам си, изкарваме се. Аз държа ли ти на тебе сметка как си изкарваш парите, а? Слушай, момченце, ако си се забъркал в някаква гадост, измъквай се докато е възможно. О, баща ми! Да. Стига параноясъл, бе, човек. С Исака си направихме пак групата, изкарваме нови парчета, успешни сме, имаме продуценти и той ни плаща. Така ли? Така. Сигурно сте издали и платилен албум. Що не го виждам на стената? Нали са ми кука? Обясни ми как съм изтървал тази висока светска проява. Баща ми, и куките грешат. Така ли? Не помниш ли за оня Богданов от вашата партия? Дед беше казал, че е бил влезнал невинен. И куките грешат. Момченце, не се бавай с мен. Върни се на работа, иначе и аз няма да мога да те измъкна. Извинявай, Огън, че имаш ли? Не пуша. Какво му става? Той е бал ли скоро? Да, знам. Много добре. Имаш кръвно като на 25 годишно момиче. Вече няма да ти викам мамо, а маце. Така. Нали знаеш какво ти е? Сега да видим какво е записал Доплера. Кръвносните съдове са чисти и няма запушвания. Айде стига. Личи си, че има желание за живот. Как да няма? Ето слушам, изпълнявам. Хапчета да си пия, кажи. Мога да потвърдя. Така трябва. Явно сме нацелили дозата, но и ти си по-спокойна, вероятно. Христо е при мен. Виждам и усмивката всеки ден. Браво, момче. Продължай в този дух. Много ме зарадвахте днес. Така ви искам всеки път. Да, Боже, много ви благодаря, доктор. Много да. Дръж се здраво и няма да припариш до интензивното. Да. Аз няма да я позволя. Айде. До следващия преглед, нали записахте? Да, всичко съм се записал. Си. Довиждане. Задай. Здравейте. Кетче. Добре. Задай. Изглежда разкошно. Радвам се. Заповядайте. Благодаря. Чакай рестото. Задръж ги. Благодаря много. Много се радвам, че ще виждам. И аз. Ами... Как си се върнал? Това е за теб. Защо? Как защо? Ще ми помогна? За какво съм ти помогнала? С интервюто. Стига де, глупости. Нищо не съм направила от кой знае какво. Виж, поръчах ти капучино. Мерси. Не си забравила. Как е тя? Ами, тя
Тя е много по-добре. Много по-добре. Даже и доктора е изненадан. Много съм щастлив. Както обичам да казвам, силата на позитивното мислене. Смятам да заснема клип и да й го покажа после. Брат, възхитително е какво правиш за майка ти. Ами, тя и сестра ми. Те са всичко за мен. Разбирам. Разкажи ми малко повече за клипа. Ами, не съм го измислил още. В момента работя по сценария. Гледам да е нещо нисък бюджет и да стане много яко. Нещо като китайско-газарско. Доста трудна задача, мисля, че си поставил. Ами да, обаче смятам и ти да участваш. Така ли? Ами да. А Стоян, доколкото разбрах, вече сте говорили за формацията. Да, говорихме. Даже вече действаме по някои неща. Но не предполагах, че ме имате предвид за клипа. Как? По-подходящ човек от тебе не виждам. Майка ти като ме види, няма ли да се усети? Първо бях водеща, сега танцорка. Защо не измислим нещо с момичетата? Добре, защо? Ще кажа на майка ми, че на интервюто е станал въпрос, че ти танцуваш и после сме те поканили. Не виждам никакъв проблем. Дали ще повярва? Според мен става много объркано. Добре, де. Виж днешно време какво се случва. Певци стават водещи, водещи стават актьори, актьори стават после манекени. Не виждам нещо невъзможно в цялата ситуация. Знаеш ли, така като казваш, не звучи толкова зле. Правим го. Супер. Много яко. И без друго съм обещала на Стоян, че ще дам всичко от себе си. Ще ти помогна с каквото мога. Стоян. Ами, добре. Супер. Вчера гледах един трейлър на един филм. Ако искаш да отидем на кино. Да, може. Някой ден. Ще се чуем, ще се разберем. Супер. Много хубаво по началото. Благодаря ти. Тук мирише ужасно. Брат, не разбирам за какво се разкараме чат до тук. Брат, просто вечер е рисковано, пък и да не пием на очи. Брат, не разбирам какво е рисковано. Брат, така се преценят хората отгоре, така го правим. Те сигурно ще искат на някой матч да направим сделка. Представям си ти как стоиш на стадиона и викаш съдията, съдията. Шегаче. Целите за билета на последния етаж. Дай за него. Човек, чули нещо? Да, шума на парите. Не бе, брат, сериозен съм. Ай, брат, чулот ли си, бе?
следващият епизод. Жорко, хванахме те с 3 килограма трева. Знаеш ли какво означава това? Добре, мислиш, че е хубаво да се покрием за малко. Моля. Бе, шубе. Продължаваме, бе. Брат, всичко ще е наред, споко. В нас дойдоха човек. В нас.